връщаме се отново на нашето автентично пътешествие и с автентичността. Тук виждате една зловеща гора от миналото, която са се сражавали на Хана Спартидорите. Катерушките и другите атракции са направени от пластмаса. Пластмаса, която още не е открита от вековете, направена от гипсокартон, който е направен от... Забележете, просто това е от пръсти магиосници. Не да отидем към извора. Извора на младостта е магически, той е магически, там ти сили. Даже дори може да те подмлади. Този извор е вълшебен. Както виждате, това е... Това е... О, да. Игнорирайте тези лампи. Това неща са... Магически пръчки. Това е направено от пръсти магиосници. Това... Добре. Сега да има един автентичен паметник. Най-накрая нещо автентично. Всъщност, графитите са доста хубави, но да се върнем на извора на младостта. Да, така, извора на младостта. Вижте, даже реката от младост протича пред него. Реката от младост протича от него. Да, вижте колко много младост. Че съм все по-млад, когато се доближавам. Да, чувствам се по-млад! Сега, ласе, изтоко извора на младостта. Сега, за да отидеш жаждата на зрителите, ще се опитам да пина. Така, той е изключително сложен механизъм. Съжалявам, малко трудно се ползва. Ще опитам отново. Извинете за моята непокорност, сега ще отпия. Чувствам се по-млад. Толкова съм млад, че мога да издържа. Толкова съм млад. Наистина съм толкова млад, че мога да направя каквото и да. Толкова съм млад, че мога да направя каквото и да било. Това е клон, метален клон с метална броня. Има да се върнем. Ето един автентичен циганин, но с чувал. Това е... Опа. Да се върнем обратно. Да видим малко краски седящи на интериора ни. Интериора ни от пластмаса, картон, пръст и магиосници. Също така, това са каляски. Метални каляски. Това са металните каляски на хората. Те се не са стигли. Това е жълтото слънце, ходещо разхождащо се пъти. О, да, тези хора, това не бива ще се случва, какво става преката ни се филм. Добре е да продължим, разбира се, здраво зрители. Това е автентичен трап. Това е такова. Вижте тук с останките от затворниците. Това е автентичен трап капан за такова. Добре, това са каруците. Минаващи много каруци, метални каруци. С магия задвижва се от електричество и антени, които не са изобретени. Да продължим на това. Нещо автентично. Автентични надписи. Игнорирайте това. Сега да се върнем на автентичните плочки. Цимента, разбира се, още не е бил открит тогава. Или беше открит. Игнорирайте металните каляски. Или да кажа, джеврикта си! Добре, да продължим. Какво си имаш?